Хайде да отговаряме на коментатори, разбирачи и хейтери. Колежката ще ми чете коментари, аз ще отговарям. Коментар номер 1. Тук един господин твърди, че нищо не разбираме от храни. Тук има 3 запетайки, само реклами. Ти пък не разбираш от пунктуация и правопис. Ясно, продължаваме към следващия. Тук е дълга дискусия, но коментара, който избрах е: и в тази храна, която предлагате, не се вижда нищо впечатляващо за цената си. Дори няма месо в състава си, а дехидратиран протеин. Надявам се знаете какво е това. Ами всъщност ние се надяваме вие да знаете какво е това, тъй като много хора го разбират грешно. Казват, че вътре има копита, пера, кръв, не знам си какво друго. Всъщност има орган, който определя какво може да има в дехидратирания протеин. И дефиницията се свежда до месо и субпродукти, като субпродуктите са ограничени до големите органи на стомашната кухина. Сърце, дроб, бъбрек и подобни. Дори не се позволява употребата на черва. Освен това, всички животински продукти, които се използват, трябва да бъдат годни дори за човешка консумация. Във всеки един сертификат, който ние представяме на властите при внос на храна, то трябва да бъде ясно и описано. Те минават и проби и така нататък. Всичко е отрегулирано. За съжаление има много дезинформация на пазара. Следва и един коментар за рефлекса. Рефлекс е нисък клас и води до образуване на кристали и песъчинки, от които се запушват. Доста злонамерен коментар. Всъщност да започнем с това, че Рефлекс е среден клас храна, а Рефлекс Плюс е супер премиум, най-висок клас храна, а относно песъчинките и запушванията, рядко са причинени просто от храната. Всъщност проблемът е по-дълбок. Той е проблем генетично обременяване на котките. Много индивиди, за съжаление, са предразположени към запушвания и проблема не е храната, а всъщност е липсата на навременна грижа. С много ветеринари сме го обсъждали този въпрос и всички са категорични, че всъщност е важно да се установи на време наличието на такъв проблем и да се вземат мерки с лечебна храна, с медикаменти и така нататък. Но е най-лесно да се хвърли просто така кал по някоя марка и да се каже: моята котка се запуши от еди коя си храна, което не е редно и не е вярно. Всъщност нито една храна не е виновна за проблема, виновна е липсата на навременна грижа. Не ми вярват, че котешката тоалетна е икономична, т.е. казват: да бе, икономични. Ами всъщност това често съм го срещал като първоначална реакция, когато видят цената и го сравнят с обикновения бентонит, но всъщност продукта наистина е по-икономичен от бентонита, тъй като има по-добри абсорбиращи свойства, спестявани време от чистене и като цяло изкарва по-дълго, когато се използва правилно. Под по-правилно разбирам с по-правилен слой дебелина, за да може да абсорбира добре. Следващия коментар е може би най-харесваният под котешкото видео. Знам кой е. Със сигурност, но нека все пак го прочета. Точно такава му сложих и се отвънка, не ги понася. Да, дамата използва доста експресивен език, но накратко, това е стресова реакция при някаква промяна. Може да го направи напук за всичко, ако смените храна, мястото на нещо или дори тоалетната. Ето, моите котки, имам майстор вкъщи, ходят и се там, където работи, просто защото издава шум и ги стресира. Ако този формат видео ви е харесал, пишете коментари, може да отговорим и на вас. Моля ви просто да не бъдат твърде хапливи.